Здравейте хора, Цецко 100 е тук, нещо в това видео ще играеме Fortnite. Чупете бутона, абонирайте се за канала ми и ще играеме Fortnite. Както виждате, ще играеме Ranked Fortnite и чупете бутона, абонирайте се за канала, ако искате да подкрепите мене и моя канал. Може да ме следвате за всеки неща. И направихме един кил и като добре, окей, убима тука ме уби, както виждате убима тука или убих един човек. Това си е малко долно такова, както виждате на 50 съм и да знаете, че следвайте ме в TikTok и да знаете, че това беше от видеото и ще се видим в друго видео и това беше от мене. Бай! Сега си викате всички, също си направил много такова бързо видео, ще ви кажа в другото видео и чао!